Добър вечер! Във вторник, 9 юни, започват новините на ТВН. Аз съм Ралица Господинова. Ето акцентите от деня. Разбити тротуари красят квартали в Русе. Пясъчна кинофиеста започва на Кея. Разбити тротуари красят улици и квартали в Русе. На хората не им харесва как живеят. Те се притесняват да ходят по пътното платно, за да не ги помете преминаващ автомобил. Тротуарът по улица Юндула в квартал Здравец е в окаяно състояние, сигнализират зрители. Най-засегната е отсечката пред блоковете с номера 11, 15 и 21. Тротуарната настилка в посока улица Петрохан е неизползваема. Пътят е преасфалтиран преди десетина години, но ремонт на тротуара не е правен от 1962 година, жалват се хората в квартала. Не, дете, виждал съм жена да падне на около 40 години, болна от множествена склероза. Мога да ви кажа, че на тази улица моя син го блъснаха два пъти с колелото. Винаги пазарувам с количка и не мога да вървя по тротуара. Вчера един човек с бастуна, ама така като мравка едва върви, и тук ще еш да го блъсне една кола. Ама с сила, с голяма сила. Значи да се сложи там спяш полицай и да намаляват. Майки с детски колички са принудени да вървят на пътното платно. Страхуват се да не ги блъсне кола. Те разказват, че преминаването по тротуара е невъзможно. Количките заобикаляме, освен това коли спират по тротуарите, дърветата са доста стари, прорасли са корените им и трудно е, много е трудно. Подобна е ситуацията на още много места в града. Попитахме местната управа има ли изготвен график за ремонт на тротуарите в града. Справката в тази годишния бюджет на Общинско предприятие комунални дейности сочи, че за изграждане, ремонт и поддръжка на уличната мрежа са предвидени 4 152 839 лева, включително за заплати на персонала. От тротуарите към велосипедистите, пропуски в закона за движение по пътищата бавят колоездачните трасета извън градовете. Представители на 4 държави по долното течение на река Дунав обсъдиха в Русе бъдещето на велосипедната инфраструктура. Липсата на пътна маркировка за велосипеди в закона за движение по пътищата спъва развитието на извънградските маршрути в страната. На среща с Сдружение Вело Русе и областна администрация проблемите на велосипедната инфраструктура в държавите от така наречения Долен Дунав бяха обсъдени с представители на Хърватия, Сърбия, Румъния и България. В дискусията участва и председателят на Европейската колоездачна федерация Хесус Фрейра. В България и в Румъния най-вече, тъй като в тези две страни проблемите са сходни, що се касае до законодателство. Това ще бъде една от основните теми, проблемите в законодателството. Два маршрута на Европейската велосипедна мрежа минават през България. Това са Евровело 6 и Евровело 12. Всички хора, които живеят по тези маршрути, да имат икономическа изгода от това, че се намират край тях. Тъй като пазари за тях има, но предлагане от наша страна има твърде малко. От Велорусе твърдят, че веломрежата още не е част от дневния ред на обществото. Членовете на сдружението искат да привлекат държавните институции като самишленици за развитие на алтернативния транспорт. Пожар на сухи треви на булевард Христо Ботев изплаши русенци днес по обяд. Няма пострадали хора и материални щети. Сухи треви горяха до къща на булевард Христо Ботев. Инцидентът се случи около 12 часа до железопътния надлез над булеварда в посока квартал Чародейка. Очевидци разказаха, че огънят се разпространил за минути. За късмет той не успял да обхване близкия имот. На място пристигна екип на пожарна безопасност, който потуши пламъците. Причините за инцидента се изясняват. Предполага се, че огънят е лумнал от небрежно хвърлена цигара или искра от преминаващ автомобил. Опасността от пожари се увеличава при продължително засушаване, високи температури и вятър напомнят от районната служба пожарна безопасност и защита на населението Русе. Пожароопасният сезон продължава до края на октомври. До тогава се забранява да се пали огън в горска територия, край пътни ивици и други площи на открито. Между 200 и 2000 лева е глобата за граждани, предизвикали пожар, напомнят огнеборците.
На здравна тема, нов тип урогинекологична операция със системата Уроластик беше направена днес в Русенския акушеро-гинекологичен комплекс. Консумативът за нея не се поема от здравната каса, но тя може да върне към нормален живот много жени. След София и Пловдив, в акушеро-гинекологичния комплекс при Русенската болница направиха булкинг операция на жена, която от години страда от урогинекологично заболяване. Оперативната интервенция е смесна упойка. Принципът е да се инжектира една двукомпонентна субстанция в точно определени 4 точки. Не се ли инжектира в съответните точки, ефект няма да има. С което не само, че компрометираме операцията, но и сумата, която струва този сет е 3200 лева. На тая, нали, сума го предлагат фирмата. И това се заплаща от жената в случая и това нещо отива на вятъра. Пациентката е над 140 кг и друга интервенция би била доста трудна и травматична, допълва още доктор Хупчев. При какви случаи се препоръчва? При средни и тежки форми на инконтиненция, т.е. не само когато се изпуска жената при кихане и кашляне, а в случая тая жена само като се опита да се изправи, отлегнало, седнало или отседнало в право положение, урината потича. Или пък тече по всяко време, както се движи. Между 85 и 100% е успеваемостта на този вид операции. Гаранцията им е 10 години. В Русенския акушеро-гинекологичен комплекс вече се извършват всички съвременни урогинекологични операции и интервенции, с които се възстановява тазовото дъно. Сезонът на зимнината настъпи. Русенки вече приготвят конфитюри и компоти. Бурканче сладко от череши излиза по 73 стотинки. Въпреки ниските цени на плодовете, купувачите на пазара намаляват. Конфитюр, череши може да направиш, като сложиш 3 кг череши, 1 кг захар, посипваш го, изчистваш черешите от костилката, посипваш го и го оставяш 24 часа в хладилника и на другата вечер вече го вариш. 11 лева струват продуктите за сладко от череши тази година. С толкова пари ще се приготвят 15-ти на бурканчета с плодов конфитюр, които излизат по 73 стотинки. Средно килограмът на черешите е 3 лева. Кило захар е 1 лев и 50 стотинки, а пакетче лимонена киселина 40 стотинки. Въпреки ниската цена на плодовете, купувачите намаляват, оплакват се търговците. Чакат да падне цената, но то както чакаш да падне цената, те може и да свършат. Малко по-ефтино ще струва сладко от ягоди. Средната им цена е 2 лева и 50 стотинки килото. Търговците обясняват, че хората правят повече компоти, отколкото конфитюри. Българските череши, вишни и ягоди обаче са и най-предпочитаните плодове за сладко. Направила съм конфитюр от ягоди. Имам и собствено производство ягоди и съм направила. Колко ви струва конфитюра? Ами средствата пенсионерски. Търговци признават, че им е по-изгодно да смъкнат още цената за килограм. Така няма да изхвърлят стока и ще ограничават загубата. Бурканче конфитюр от ягоди или череши в магазина струва от 2 до 3 лева. Русенци предпочитат домашното производство. Защо? Смятам, че по-качествено ще бъде. Не съм си купувала, честно. Винаги съм си приготвяла вкъщи. Определено има разлика, защото аз го правя с плодове и захар. А тук го правят с плодове, захар, с някакви миксови и съдържанието на плодовете е много малко. Хората, които си варят конфитюр, обикновено имат двор с плодови дравчета. Други пък пестят време и пазаруват направо в търговските вериги. Не може да бъде. Табела с необичайен надпис стряска обитателите на голям жилищен квартал в Русе, алармираха зрители. Някои се притесняват за живота си, а други се смеят и не вярват на заплахата. Обект е охраняем, стреля се без предупреждение. Заплашителната табела дебне за нарушители на строителен обект в квартал Възраждане. Бъдещият паркинг се намира зад блок Венера. За комичния надпис сигнализираха зрители. Някои хора се страхуват. Те мислят, че подобни заплахи не трябва да висят по оградите на строителните площадки. Вярвате ли, че някой може да ви простреля наистина? Ами сигурно, що ми е написано? Мислите ли, че е нормално? Не, разбира се, че не е нормално. Първо не е човешко. Как е възможно? Други не вярват на импровизирани табели със странни надписи. Усмихват се. Някой се е пошегувал, то е сега някаква. Ами, страх. Надали някой я е видял даже.
Авторът на посланието живее в близкия блок Ахелой 1. Той сложил табелата заради среднощните вандали. Крадат, чупят и вдигат шум. Оплакаха се хората в квартала. Те са убедени, че надписът не пречи и даже помага. Затова трябва да остане на оградата, за да плаши неканените гости. Елате на Крайбрежната алея. С концерт и огнено шоу тази вечер стартира първият международен фестивал на пясъчните скулптури в Русе. Участниците вече са на кея и започват да ваят герои и сцени от световното кино. Велики киноленти вдъхновяват участниците в първия международен фестивал на пясъчните скулптури, който стартира тази вечер на Крайбрежната алея в Русе. Те пристигнаха от Украина, Русия, Япония, Чехия, Литва, Латвия и България и са готови да изваят филмови звезди. Какви предизвикателства крие пясъкът? Пясъка е нещо толкова недълготрайно уж, обаче, нали, през цялото време, докато правиш пясъка, нали, ти не мислиш, че той ще се разсипе някой ден и няма да остане. А само влагаш своите емоции и чувства, които, нали, той просто попива. Според мен пясъка е нещо много интересно и различно. Всички скулптори са участвали в много подобни събития. Различен ли е пясъкът навсякъде? Абсолютно да. Нали, той се съпротивлява по различен начин. И всъщност ти имаш една идея, имаш един проект, който си дал, но самия материал вече ти диктува съвсем други неща. Нали, този проект той търпи промяна по време на самата работа, защото все пак някой пясък е по-глинест, по-твърд, позволява по-дълбоко влизане в формата. Някой, нали, е по-деликатен и там трябва по-нежно, по-със чувство. Нали, просто различно е. Програмата на фестивала се съпътства от прожекция на филми, перформанси и други културни прояви. Официалният му финал е тази неделя в 12 часа. А сега се пренасяме на сцената на драматичния театър Сава Огнянов. Йордан Крушков е най-новото лице в трупата. Той играе ролята на Шибил в едноименната пиеса по разказа на Йордан Йовков. Днес той гостува в предаването «Всеки ден с Тивиен» и разказа за магията на сцената и предизвикателствата по пътя. Когато дойдох тук и бях много притеснен, млад артист, аз колегите съм ги гледал в други представления, тук и бях така доста респектиран от тях и имаше едно притеснение през цялото време, дори още го имам, абсолютно. Не можеш да се оплачеш от липса на внимание и на роли, ми се струва. А, да, не мога да се оплача за сега и да си пожелая да се да е така. При теб как се случва? Те те намират хората или ти на всяка цена, как да кажа, нахалстваш? О, не, взаимно е. И аз търся, съответно, когато видя, че има кастинг и когато има нещо и което ме привлича, да, си подавам документи, кандидатствам. Но, честно казано, нещата, които съм изиграл, всъщност са получавали по кана. Живодар Душков представи най-новата си книга «Театрална книжица» в регионална библиотека Любен Каравелов. Тя припомня ярки имена от историята на русинския театрален живот. С последната си книга, театрална книжица, Живодар Душков възкресява паметта на един незаслужено забравен русенец. Тодор Дашков е изследовател на театралния живот в града от началото на 20-те до средата на 40-те години на миналия век. Историкът среща читателя и с други личности, посветили живота си на сцената. Разглеждам общо имената, естествено, на Сава Огнянов като патрон на нашия театър, на живи за радост някой, разбира се, артисти за приносът на тези театрали, които са творили през 20-те, 30-те и 40-те години преди всичко. Тъй като тази година се навършват 125 години от рождението, а след два дена и 50 години от смъртта на един незаслужено забравен русенец Тодор Дашков, а той е историкът на Русенския театър и автор на две драми и на много-много рецензии. Живодар Душков е публикувал в книгата си и интересен снимков материал. Театрална рецензия на Тодор Дашков, ръкописи на негови пиеси, фотографии от погребението на Сава Огнянов. В регионалната библиотека Любен Каравелов се пази архивът на Тодор Дашков. Петнайсетгодишните юноши на Дунав отстъпиха с 0 на 2 на Литекс. Матчът реванш от осми на финалите за държавното първенство се игра на градския стадион в Русе.
Дунав отстъпи на Литекс и във втората среща от 8 на финалите на държавното първенство. След загубата с 3 на 1 в Ловеч, възпитаниците на Драгомир Григоров паднаха с 0 на 2 на градския стадион в Русе. Срещата се проведе пред повече от 500 зрители. Домакините се опитаха да играят по-агресивно в нападение, тъй като изоставаха с 2 гола преди реванша. Литекс действаше стабилно в защита и разчиташе на контратаки. В крайна сметка до попадение през първите 40 минути не се стигна. През второто полувреме гостите от Ловеч постепенно наложиха волята си. Те печелеха по-често единоборствата, играеха на по-висока скорост и по-точно. Успяха да отбележат 2 безответни гола, с които се класираха за четвърт финалите. Възпитаниците на Драгомир Григоров ще имат възможност да атакуват елитната юношеска група през есента, която започват участието си в първенството. На 13 и 14 юли Нова Черна ще домакинства третия кръг от националния трофи шампионат. Музикантите от БТР ще изнесат концерт в съботната вечер. За пета година местността Калето край село Нова Черна ще приеме кръг от националния шампионат България Трофи Челенджер. Над 50 екипажа ще се състезават в три класа – експерт, хоби и АТВ. Първият ден от надпреварата ще бъде трофи по пътна книга. През втория ще има затворено трасе за скоростен траял от тип италианско преследване. На експерта има доста сериозни препятствия. 8 екстрема ще имат, 8 СС-а, в които ще се види там кой доколко е подготвен като екипаж, машина, лебедките им колко са издържливи. Огромната поляна за бивака и сцената вече е окосена. До нея има асфалтов път. Осигурено е електричество и вода, баня и химически туалетни. Тая година до тук поне на мене са ми се обадили около 20 човека с каравани, 5 или 6 кемпера и останалото е на палатки. Грубо около 2-3 хиляди човека се събират, защото се получава. Като венец на цялото това увеселение ще бъде концерт на рок-група БТР. Заповядайте да се насладите на един прекрасен празник. Надпреварата започва на 13 юли, събота, от 8 часа. Такива бяха по-важните новини на 9 юни. В 19.30 започва предаването «Здраве за мен». Хубава вечер!